Здравейте на всички и добре дошли в канала ми. Аз съм Кирил, а това е The Mortuary Assistant. Днес с вас ще се впуснем в един хорър. Нека да започваме. Си. Така, да видим по настройките. Brightness. Много направим мъничко по-тъмно, за да можем... Чакай, че май приклихме странята. Така, малко по-тъмно, за да можем да бъде по-напрегната ситуацията. От тези слушалки нищо не чувам. Но, какво? Да започваме. New Shift. Колкото разбрах от преди историята, ще влезем в ролята на патолог, завършил патология и работиш в местната морга до едно съдбоносно обаждане вечерта. This game automatically you have reached a checkpoint whenever you see this icon. Добре. Това е добре да го знаем, за да знаем кога предстои усирането. I'm so glad it's almost over. Congratulations, sweetie. Thank you. I'll never understand why you choose such a macabre field, but I'm proud of you, I really am. You've come so far. Най-интересно, защо ти ги чувам да говорят. Уж звуци се чуват, ама нещо речта не им върви. Не върви речта, ама е много тиха. Звука изчезна. Проговориха. Това сигурно ще съм аз, нашата героиня. Доста странна професия си е избрала, наистина. Не много хора биха се решили да работят в моргата. Riverfields. Имаше такъв сериал, само че той се казваше Riverdales. Ребека, I don't like that. Me neither. Като знам какво ни очаква, може би ще е добра идея да си подготвя още един чифт гащи и една тоалетна хартия. A lot of people. No I'm blaming any ghost bodies I want to kill this thing I saw here. Ще получим подарък. Какво ни даде? Това сигурно е за да ни пази от демони. Взимай, ще ни потрябва. Кой знае какво ни очаква. Взимай там и кетчупа, вземи и чашата с кафе. Знае ли са какво ще срещнем? Тук виж ни потрябвал екзорсизъм. No spooky stuff. I'm so worried you. Разбира се, по лицето си ти личи. Охо. Не разбрах. Хем започнала, хем ревюто е утре. Как стават тези номера? Предварително тестово отишъл да работи. Така, this game save automatically. Окей, да, това вече го прочетохме. Айдете да започваме. Да видим какво ни очаква. И да видим ще можем ли до вечера да спим. Давай. Готови сме.
Скъде тази врата? Ой, мишката се движи, все едно. Как изчезна тя? Имам чувство, че се ударя в касата на вратата. Какво трябва да правя? Аре бе. Опитах се да мина през масата. Rebecca, one last thing I forgot to give to you. Please grab a pencil from my desk and sign thanks, Zoe. Какво? Please grab a pencil from my desk and sign thanks. Това ли? Pencil. Used to sign the paperwork left on the door. Какво да sign? Quick inventory. Access quick inventory and choose the item you wish to use most, but not all. These where items can be used will cause to use item icon to appear. Right mouse button. Pencil. Значи докато отворим инвентара, не мога да се движа. Не е така. Къде можеш? Тук пишеше на дъската да се подпишем на вратата, бе. На каква врата искаш да се подпиша? Тоалет. Поне работи. Да си измием ръчичките. Коста тук изтече водата. Сме спряли водата. Добре, сега трябва да се подпиша някъде. Ма къде трябва да се подпиша? Не. Какво? Нищо не чувам какво казва. I'm missing something. Нищо няма тук. Тук няма нищо. Нищо. Калкулаторче. Мога да местя предметите. Чакайте сега. Така. Обаче... Интересно, дали да го оставим отворен или да го оставим затворен? Я да си той затворен. Белки взем някой да влезе. Маче ми гръмна в главата. Какво? Какво мисис Пейдж? Moving the decade. Use the gurney by standing behind it and pressing the gurney interactable key. Then walk backwards to the gurney down the hole.
Тук нещо можех да взема и спрях да мога да го вземам. Какво е гърней? Искам да местя количката. Юс. Cold storage. To bring a body out in or out of cold storage, open the bay with the body's name, pull out the rag and move the cart over it. Live mouse. Какво да отворя? Трябва да го сложа в някои от тези. Но тъпото, че не мога да завъртя мишката. Как? Лев. Добре, как да сложа количката? Как искаш да сложа количката, при положение че аз не мога да я въртя? Не ти бе. Майко. Не бе. Няма да ви обяснявам колко е малумно. Ще кажеш, Тъй, и? Какво беше сега? Чакай, може да... Не, мога още напред. Добре, и сега какво? Къде? Това ли ми пречеше да... Сега го... Стой си там. Бабо. Тази какво трябва да я правя? Трябва да я върна. Мале. Кой знае какви неща ще правим тука. Като знам с какво се занимават в моргите. Надали е нещо приятно. Добре. Трябва да взема клипборд. Тъй. Clipboard for phones and keep track of mortuary tasks. Large item. View clipboard space.
Clipboard. Put clipboard away. Space, добре. Name Dorothy. 87 глава. Какво искаш да правя? Има глава. Има ръце. Все още са и цели. Inspect the body hover over unique markings such as moles, scratches, bruises, and interact with them to record them on the clipboard. Rotate. Какво да ротейтна? Дали мога да извърна главата? Явно не мога. Добре, нищо не виждам. Явно по главата нема нищо. Пишем, какво пишем? Record any disgusting, какво? Record any disgusting marks. Дайте да видим тук. Оп. Още има ли? Няма. Така, какво записахме? Какво стана бе? Какво записахме? Нищо не записах. Знаех си, че прозорците трябваше да си ги оставим затворени. Rotate. Нищо интересно тук. Добре. Нищо не можем повече да... С нищо не можем тук повече да реагираме. Дайте да видим по краката. По краката... Няма нищо по краката. Тук. Кати бемката. Така. Тук. Какво имаме тук? Тук нещо. Другата страна. Някой май се е изгорил. Така. Да видим тази страна какво имаме. Стига. Право ма стреска всеки път, като проговори. Така. Не мога ли да ти въртна един? Искаш се от мене. Шума submit. Окей. Какво? Това е right shoulder. Искаш да пиша ли? Ма не мога да пиша. Маркираме първо. Разбрахме. Главата. Кьорфишек. Left shoulder. Bruises. Right shoulder. Нещо си там. Left leg. Брадавичка. Right leg. Няма нищо. На дясна ръка. Обрив. Там бе. Дясна ръка. Обрив. Десен крак. Няма нищо. На лявата ръка какво имаме? Контузия. Submit. Много сме добри.
Така и. Кой искаш сега от мен? Inventory. Large items are held in your hands. If both hands are full, you will need to drop a large item before picking up another. Smaller items are kept in your pockets. Но, ако си имаме тук. Close. Viewing items. After selecting an item in dispatch will appear below. If an item can be dropped, drop button will appear under the description. Drop. Това може много да видим. Кой е това? Clipboard. Искаш да направя сега? Access restricted. Чакай, аз не бях тука. Нали събмитнах? Review fields network. How to enter information. Click on record system icon to open the program. Match the section on your clipboard. The computer section on the computer. Once all fields have been entered into the system, click submit to print out. Някъде не реши нещо, трябва да се принтна. Добре, а къде е принтера? Това има стъпки. Мога ли да тичам, бе? Да. Така. Не, чакай. Трябва да намеря принтера първо. Не ще е като навънка станало нощ. Колко време съм описвал това тяло? Че, кажи къде е ето го принтера. Езика, къде ти беше заврян да кажеш? Pick of more paperwork. Handle on the deceit, fill up home and then Усещам, че това дрън, по-нататък в играта ще ми изиграе лоша шега. Изчезват ли? Не, изчезват. Готово. Тъй, и сега какво? Сложихме репорта. Пинко, че съм. И? Къде? На кой лист? Where Joe shot with какво? Wire Joe shot with needle injection and settings needles. Insert eye caps to keep eyes shut. Те какво искат от мен? Аз нищо не разбрах. Добре, че са подсказките. Усещам, че ще си... Кой това са? Трокар. Use for injection cavity fluid directly into organs. Така усещам, че ще бъде нещо много
Много неприятно. PVC tubing, a flexible, durable tubing used for various medical application, large item. Сега искат да ги обера всичките ли какво? Аз също не разбрах какво трябва да правя. Wire jaw shut with needle injection and settings needles. Какъв wire injection? Какво си ти? iCaps. Used for holding eyes shut. Това поне го запомнихме. Чакайте сега. Това поне ще можем да го направим, защото поне не го разбрахме. За другото не разбрах нещо с челюстта беше. Setting the face. Pull the manipulator up and press the injector button to drive barbs in the skull. Then twist the wires to shut the jaw. Чакай сега. Той нищо обясни, нищо не разбрахме, разбира се. Абе, какво мисваш, ма? Нищо не мисваш. Нали взехме iCaps? Нищо не разбрах. Пък какво си? Това е moisturizing wipe. A wipe used to moisture the skin of the decayed. Up to inventory. Добре, дропни са ти тогава. Това го взехме. Сколихме на земята. Ти какво си? Needle injection tool used for hammering, setting needle bars into the skull. Setting needles bars with a angle of wire used in a needle injector to wire. Сега да видим. Ще успеем ли да направим нещо? То спас, ти да си гледал, вземи да дойдеш да помогнеш, се грустне е много приятно. И това е игра. Представя да си на живо. Това да го правиш. Трябва да си някакъв с много здрави нерви. Много здрава психика. Добре. Какво трябва да правим сега? Чакайте да видим. Списъчето ни. Insert iCaps. Keep eyes shut. iCapsите ги взехме. Какво трябва да направим? Use the manipulator to open the eye lid completely. Interact with the eye. Place the cap and close the eye. Ще се натискали този тап. Mix embalming fluid in jump. Glutarateside, methanol, humectant, формалдехид. Мале само две успях да прочета, другите направо си ги измислих. Чакай сега.
Дайте да взривим нещо. Кости. Метанол. A chemical used to hold formaldehyde in solution by preventing polymerization. Large item. Чакай сега. Много интересно обаче, че като взема нещо и ако тя ми каже, че не мога да... оставихме го. Какво трябваше да правим? Сме натискали този етап. Mix emblemic fluid in pump. Някаква пумпа някъде нещо трябва да месим. Фусити. Flexback. Top fill container. An IV bag used for infusing emblemic fluids into organs and cavities. Значи, много ме изнервяш с твоето не мога да държа нищо. Какво си ти сега? Moisture. Добре, мани са сега ти. Разбира се, дропни го на земята. Така. Formaldehyde. Antinterior fluid based used for forming and preserving tissues. И? Какво? Keep doing your thing. Бастун. То... Ословим. Така. Къде отиди инвентара, бе? Ти се косуриш. Капиширахме. Тук трябва да ги смесваме. Дали има пропорции или не. Майната му. Код стане. Кемлап. Даже не знам какво беше това. Така. Добре. И сега, какво искаш от мен да направя? Чакай малко. Микснахме ги. Make an incision in the carotid artery and jugal vein. Scalpel. Това е нашия скалпел. Аз като не знам къде са каротид, вейн и така нататък. Какво ще режем сега? Това ще отрежем главата. Using items. Some items need to be used directly on the body. To use an item, open quick inventory and select the item in... Добре. Трокал. Не знам какво мислиш. Така, use forceps, clamp, tubing to both vents and connect to emblemic pump. Така. Emblemic fluids. Така. Явно това ни трябва. Cavity. Що не мога да отворя? Трябва да го свържа.
Нещо не стана номера. Не думай. А какво мислаш? То остана ножичка. Обичаш ти се. Добиха мокри кърпички. Това беше... Какво беше това? Ето ги нашите тръбички. Абе, ня ти бе. Чакай са. Добре. Пултнут. Така. Нашите тръбички. Трябва... Какво мислиш, твоята мама? Добре, какво искаш от мене? Ти отрязахме главата ми, на всичко отгоре нищо не правиш. Use forceps. Малката ножичка ли? Знаеш, че това дрън ще ми изиграе лоша шега. Така. Forceps. Айде, тръгни на тази траба най-накрая. Разгиле. И? Ко си ти сега? Нищо. Ужас. Ту се бахти хладнокръвния. Дранчи като двутактов трактор. Engage pump and let the body drain. Да, разбирам притесненията на майката. Ко остана, бе? Щупили са. Или не остана... Чай да не вземе да изгори компресора. Тъй, какво правим сега? Сме отваряли този тап. Turn off pump. Remove tubes and close in section. И колко сме добри шивачи. Няма да кажеш, че е имало интервенция. Тъй, какво трябва да направим сега? Ще се проведе натискам този етап. Fill an empty IV with cavity, then insert trocar into the abdominal cavity. Полагам, най-накрая ще...
хумитрока. А къде можеш да го използваш? Това със сигурност няма да ми хареса. Insert the rocker until it drops to begin the flow of embalming fluid. Once that cavity is full, pull the rocker back, rotate it, then reinsert until the reserve bag is empty. Трябваше. Бля. Направо не им завиждам на тия хора, които се занимават с това. Просто не им завиждам. Значи тези хора или са на някакви много тежки наркотици, или страдат от безсъние. Обаче управлението зверски изнервя. Аре, изпомпи всичко най-накрая. Какво ма караш тук само да ръгам тази проклета тръба? Значи, движи се, ако обичаш, защото... Най-накрая свърши. Така, трябва да правим след това. Mix cleaners in bathroom, close the crater, tank cleaner, then pour into the embalming pump. Ще да си измием ръчичката. Това сигурно ще не е сейф хауса. Прилича като монахинята. Какво искаш от мен сега? Нищо трябва да правя тук. Solution. A solution of corrosion indicators. Ако е твоята нефилна мама. Пак да пуснем водата в казанчето. Така, Mix Cleaner и Bathroom. Close to create. Tank cleaner. Then pour into the embedding pump.
Ще ме... Той си нервиш. Добре. А то иска и трите. И ти ако можеш да тичаш, ти ще да е много добре. А може да кляка. О! Чух врата. Някъде се затвори врата. Стига бе, някой не си останал на мястото, си е тръгнал. Поне лампите не са гасли, ще бъде светло. Не. Apply можето facial features. Move the wipe across the face feature while holding down. Interact until location induced tapped. Трябва сега да вземем мокрите кърпички. Които... Ай, тук и тях. Добре, това означава, че ще трябва да се отървем от нашия препарат. Добре. С тази машина трябва да правим нещо? Не. То не е трябвало да натискам мишката. Аз да натискам мишката и съм писал. Какво? Значи все пак е трябвало да държим натисната мишката. Ой, майко. Какво? Да, с удоволствие. Чао. За теб не знам, аз съм прети Шура. Чао, чао, чао. Не. Повече не ми се занимава с тази работа. Искам да си ходя. Драги зрители, предлагам за днес да приключим с този кошмар. Не знам как друго да се изразя. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи.